За мен е привилегия да бъда част от този екип, да бъда част от тази листа. За мен е привилегия, защото трябва да изведа важните приоритети за Стара Загора, за развитието на Стара Загора, за развитието на Стара Загора като регион. Първият и много важен приоритет, благодаря на госпожа Лиляна Павлова, и това е защитата на комплекс Марица Изток. Защита не защото има нужда от огромна защита, а защото трябва да участваме активно в дебата, в националния дебат и в дебата за Европа, за това колко е важен комплекса за българската държава, за икономиката на региона, за всички работещи в комплекса Марица Изток. Смятам, че няма нужда да убеждавам никой в тази зала за това, че тази теза е правилна, за това, че трябва да работим в тази посока. Затова моята работа става по-лесна. Тук върви една прекрасна презентация Европа в Стара Загора. И за това, че Европа е навсякъде около нас в днешно време. Аз казвам, че съм еврооптимист и аз вярвам в това нещо. Защото виждам как в последните години, благодарение на европейските проекти, благодарение на това, което реализираме с много труд и усилия, с много труд на общинската администрация, на екипа на господин Живко Тодоров, с много труд на цялото правителство, защото европейските проекти не са даденост. Европейските проекти са адекватност, европейските проекти са необходимост, европейските проекти са тези, които развиват нашата икономика, нашите градове. Та ето къде е Европа в Стара Загора. Почти всички училища и детски градини са преобразени и са реновирани. Дори училището, в което аз съм учил, днес се ремонтира с европейски средства и ще бъде изцяло обновено. Търговската гимназия, госпожа Танева, госпожа Нели Калнева са тук, беше придобита, изцяло вече общинска собственост и изцяло реновирана с европейски средства. Какво по-важно от образованието в днешно време? Булеварди, улици, ВИК, над 20 км водопреносна мрежа, паркове. Потрудихме се с нашия екип и направихме един кратък отчет. Затова срещу 1 лев от общинските средства, какво сме получили като европейски средства? Справката показва следното. С 1 лев от общинския бюджет ние сме получили 40 като европейски средства и още 6 от държавния бюджет. Та не е ли това правилна теза, която да защитаваме? Та не трябва ли да работим за европейското развитие на нашите градове? Казах ви, че за мен тази кампания е много лесна, защото не ми се налага да се занимавам с неща, които са несвойствени за мен. За това да сея неща, в които не вярвам. Аз вярвам, че Стара Загора се развива в правилна посока и знам, че с хората от нашата листа ще продължим да работим в правилното развитие не само на Стара Загора, но и на нашата родина.